Деловете в стари времена традицията трябва да се спазва. Зато и пред кум не гази се вода, това и поговорката го казва, скъпи гости, мили младоженци. Най-важните ви гости, всички знаем, това са вашите прекрасни кумове. Затова, куме, на теб се пада честа и удоволствието с една хубава чаша питие, да дойдеш тук на дансинга, да отправиш своите благопожелания към нашите прекрасни младоженци, да си кажеш тежката дума. Официално да открием това тържество. Куме, заповядай заедно с твоята половинка тук на дансинга, за да поздравим семейство Станеви с чаша. Не забравяй да си вземеш и чашата. Все пак тост ще вдигаме за нашите младоженци. И ни бърням поръснете, ако може, за нашия страхотен кум, понеже е много притеснен. Цяла седмица е писал тази реч, сън не е спал милия. Ето ги най-красивите кумове. Куме, микрофона е твой. Можеш да поздравиш нашите младоженци, да приветстваш с добре дошли всички техни гости. Официално да открием вече това сватбено тържество. Добър ден на всички гости! Пожелавам на те новото семейство все така да се обичат и да се уважават. Много деца, много късмет, много любов, много пари и много коли. На здраве! И горчу за младоженците. Не ми хареса. Не. Браво. На кума ви въобще не му хареса целувката, внимавайте как се справяте с тази част. Куме, на здраве казваме на тебе, страхотна реч отправи към всички гости и към младоженците. Жив и здрав да си ти и твоята половинка и винаги да бъдете до нашите младоженци. Ако искаш, дай ми чашата, защото масата ти е далече. Първият поздрав е специално за теб, за твоята половинка. Кумово хоро, кумовете водят хорото, младоженците се хващат до тях и очакваме всички гости на дансинга.
защото продължаваме за най-кривите с една хубава дайчева хора. За най-неуморимите на дансинга, отново казваме на здраве на всички гости и ви чакаме тук на дансинга. Гости, и ето, че дойде моментът, в който искам да поканя тук най-щастливото семейство, семейството на Ваня и на Тодор Станеви. Заповядайте, мило семейство, тук на дансинга. То е единствено и само за вас и за вашия първи семейен сватбен танц. Едни първи аплодисменти от вашите гости, специално за семейство Станеви и за техния първи семейен сватбен танц. Бурни аплодисменти за тях. Очакваме ги тук на дансинга. Една песен за голямата любов на младоженците. Семейство Станеви, бурни аплодисменти. Дишам за тебе, тепери за тебе, пък дълбоко в сърцето ми хърби. Искам всички ти да ме скриеш, вечно да виждам твоята любов. Ти не забравяй, докато дишам, ще те обичам аз. Най-голямата любов, вече знам това си ти. Най-голямата любов е веднъж завинаги. Нямам аз очи за друг, нямам аз сърце за друг. Няма да те имаме, радиш ли си някой ден? Семейство Станеви и тяхната голяма любов, първи семейен танц. Искам да бъда огън запален, да живееш само с моята топлина. Взимай от мене
твоята любов. Сърцето ти за мен дато. И не забравяй, докато дишам, ще те обичам аз. Най-голямата любов вече за това си ти. Най-голямата любов е веднъж завинаги. Нямам аз очи за друг, нямам аз сърце за друг. Няма да ми има мен, тръгнеш ли си някой ден. Бурни аплодисменти за нашите прекрасни младоженци, за семейство Станеви. Прегърни ме под дъгата, пожелай ми нещо ти. Слънце, дъжд и много обич, целуни ме нежно ти. Прегърни ме под дъгата, пожелай ми нещо ти. Слънце, дъжд и много обич, целуни ме нежно ти. Световете на дъгата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе не ще да променя. Световете на дъгата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе не ще да променя. За най-готините хора, специално за семейство Веселинови, за нашите усмихнати младоженци. Слънце влъче твоята усмивка, дъждът с усите ми. Няма нищо по-красиво от две влюбени души. Слънце влъче твоята усмивка, дъждът с усите ми. Няма нищо по-красиво от две влюбени души. Световете на дъгата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе не ще да променя. Световете на дъгата, ако може да сменя, любовта си аз към тебе не ще да променя. Честит празник, честит имен ден, жива и здрава да си. И оркестър е поздравява с кичека лампата от свекара на комата, специално за нея.
кажа.
скъпи гости! Здраво е на нас! Докато не е заваляло да продължим с традициите, именно да дарим нашите прекрасни кумове. Кумовете може да седнете на вашата трапеза, да си хапнете, да си пинете, защото ние продължаваме с даряването на кумовете. Най-добрите танцори в цяла Варненска област са се събрали да ви танцуват на вас. Куме, знаеш, или си плащаш, или ще се наложи да се потанцуваш една хубава кръшна ръченица. Оркестър Бриз, една хубава ръченица и най-добрите танцори за най-готените ни кумове, за семейство Веселинови. Оркестър музика. Или плащаш, или танцуваш, куме.
страхотни кумове, отново доказахте, че сте достойни. Куме, показа на всички, че това, дето не става с пари, става с много пари. Явно ги имаш повече, да ги раздаваш. Специално за нашите прекрасни кумове и за танцорите, които по никакъв начин не се опряха на нашите кумове. Едно хубаво кръщоправо хоро за всички гости. Заповядайте на нас. Браво на всички танцуващи страхотни сцена. Дай ще го хорам за най-игривите. Хайде да знаем за страшните. Така, Кръстник, имаш думата, започваме с тебе. Чакай малко. Чакам, аз съм тук, чакам цял ден днеска. Care farmiul?
Кръстника дара новото семейство с 500 лева. От кръстника и от кръстницата 500 лева. За жив и здрав. Али ви по-добро за кръстника. Някой да дойде като мен да събира парите, защото ще ги събирам аз. И няма да ме видите. С камерата изчезваме. Виждаш ли, майко, какъв чадър искам? За моята сватба такъв чадър. Жената се е подготвила заради условията. Да. Така, майката и бащата. Един чадър и 500 лева са тук, нали те? Да. От майката и бащата на младоженеца 500 лева, един чадър. И стават 510 лева, примерно. Чадъра? Да. Майката и бащата на булката. При мене. Майката и бащата на булката. Дай предварително един чек за свата, нали? Колко? 500 лева от майката и бащата на булката. И 20 евро майката иска да целуне булката, защото много я обича. Браво, бе! Бащата няма чадър, обаче дава 50 лева. Ало, Янчо, върни се малко. Върни се, не бяга. Така, много ти се моля, обаче работиш в фирма с най-много пари, де взема. Давай, въди тук парите. Един идея да се правиш на 3,5, иначе ще направиш за резил тук пред всичките. Вади, работиш. Дами и господа, Янчо дава още 50 лева, тъй че работи в най-богатата фирма във Варна. Да ги вижда! И майката иска да играе един кюшек с булката, само с булката обаче. Така, чакам при мене чичовци, лели и така нататък и да почвам да минавам наред. Старшия кръстни лял за горчо на малото семейство. И една лекотена да се завиват, да ни настиват младите. Един общ работник тук при мене. Горчо. Да, може, чакай. Най-сърдечни поздравления от баба Ванчи, дядо Митко, от цялото ми семейство снахи, дъщери, внуци, правнуци. Мила Ваня, отгледахме те с много любов и с много радост. Ти порасна като цвете в градинка. От малка ти мечтаеше да станеш кмет, журналист
и певица, но стана прекрасна гълъбица и отлетя при неустоимия Тодор. Но свихте прекрасно гнездо с две прекрасни горголички. Поехте пътя на брачния живот. Стъпвайте смело, твърдо, решително. Където и да сте, носете светлина с вас. Бъдете здрави и щастливи. Винаги да сте усмихнати. Прекрасен брачен живот. Нека целият ви живот да мине като днешния прекрасен ден. Искам да използвам и да поздравя всички приятели от Германия и да им изкажа една голяма благодарност, които всички им помагат. Да поздравя семейството на сестра му Рачето и мъжа й. Да поздравя семейството на грижовната Марияна и Васил. Да поздравя милата баба Кати, Ивелина, Гужо, Боряна и Вича Гинева. Прекрасни сте, обичаме ви. Аз желая прекрасната ми внучка, ако желае, има сили да поздрави всички тук присъстващи с едно изпълнение. Но ако тя може и желае. От баба Ванчи и дядо Митко 200 лева. Ай, като свършим с даряването булката, ще поздрави всички гости. Така. Един букет от лелята. Той за мен ли е това? А, за булката. Заповядай. Един букет и 100 лева от лелята. Да е жива и здрава. Лева от сестрата на младоженица. Средната. И от голямата 300 стават 600 от сестрите на младоженица, нали така? Айде един кичек за сестрите на младоженица. Така, други има ли? От вуйчето на младоженица и цялото семейство на... Чачо! Чачо! От вуйчето Чачо 200 лева. Нали така? И цялото семейство да е жив и здрав. От вуйче Мирчо на младоженица 200 лева. Италианица! От Италия 200 лева пристига. Леле Галя от Садовец. 150 лева и една картичка. Да се живи и здраве. Чичето на булката 200 лева. И 10 лева за черната мутра кръстника отекма. Черната мутра да играе кичек на барабани там. Горчиво на барабаните. 10 лева. Але, че да ме време. Стига. Браво. От чичето на булката 200 лева и 10 лева горчиво за старите кръстници Веско и Веска. А къде е стария кръстник? Стига. Стария кръстник къде е? Горчиво да прави с балата. Айде, че няма време. Айде, шефе, няма време.
Така. Приятел на бащата на булката. На Янчо. Чакай, стария кръстник. Горчива, не видяхме никой, бе. Кога прави, бе? Абе, 10 лева взимах за Горчиво. За 10 лева ще правя с гайдареджията Горчиво, ти добре. Ама човек, една 10 лева Горчиво, бе. Добре, дай парите. Виж сега, виж. Така. Дай парите. Сега, давай, че няма време. Така. Приятел на бащата на булката, на Янчо, който е карал на бала булката, колата, беше от него. 40 лева и подарък. Да са живи и здрави. Така, други няма, почваме наред. Тази ден днеска чакаме. Да навали поне хубаво. Брата на кръстника дарява 90 лева младото семейство. И 10 лева Горчиво, Янчо и жена му. Дядото и бабата Горчиво. Набързо, давай! На барабани. Стига! Така. Така. Майката на кръстницата дарява 100 лева да са живи и здрави. Браво! Така, продължаваме нататък. Приятел на малко семейство, 70 лева. Да е жив и здрав. От братовчет на булката, 60 лева. Да са живи и здрави. Така. Минаваме нататък. Идваме при един човек, който кара валяк. Утекло. Голям валяк кара, много пари прави. Данчо Валяка. Данчо Валяка. Дома ме различка. Да. 100 лева от приятел на мъженица и на баща му. Дома на Валяка. 100 лева да е жив и здрав. Браво, Данчо. Така. Минаваме нататък. Иван Габардина, приятел на Дошко, 50 лева, да е жив и здрав. Така. Нататък. От лелята е братовчетка на младоженица, 50 лева. Да са живи и здрави. Моля, откарите и четвършите дайка за младоженците поне. Айде, ела тук. Влизайте вътре. Влизайте вътре. Цветовете на тъгата Еванче. Така, кажи ми пак името. Първата братовчетка на младоженица, нали така? Мима 100 лева. Да е жива и здрава. Има ли някой друг? Няма. Лея на младоженица 50 лева. Да е жива и здрава.
Да, Йофо. Значи, на то стрекало. Няма страшно, дъжда си е дъжд, при всеки шумина. Няма да отравя никой. Който е? От приятели на малото семейство 300 лева. Компания да са живи и здрави, браво! Така, давай нататък. Отивай при шефа. Утекма! Утекма! Взеш шикрил. Утекма. Утекма. Идваме при стария кръстник. При шефа. Започва с 100 лева. 20 лева гина и туркана на един крак до чудо. 20 лева гина и туркана на един крак горчу, добре. Къде в дъжда ли? Дъжда? На дансинга? На барабани, да, на барабани. Браво! Става 120. 20 лева Янчо, до кръст гол да ми играе. 20 лева Янчо да излезе на дансинга, гол до кръста да играе кичек. Така ми казвам, така казвам. Гол до кръста кичек. Давай, че няма време. Браво на бащата на булката. И 10 лева за младото семейство. И 10 лева за младото семейство. Станаха 150 лева. Да е жив и здрав стария кръстник. Така. От приятел на малото семейство 100 лева. Да е жив и здрав. От ККП и Венци 80 лева. Магазинерката 80 лева, да са живи и здрави. А че трикува? А? Че сме трекера до? А? Добре, давай горе. Добре. Идваме тук. Нали така? От братовчети на булката 120 лева. Да са живи и здрави. Браво! Васко Киречо от Игнатио и жена му Мариана. 10 лева за викача. Удехма! Някой да съсед... Браво е! 10 лева за музиката. Музиката! О! 150 лева за младоженците и 20 лева за култура на малото семейство. Браво! Така. От Стефан, колега на бащата на булката на Янчо, 100 лева. Да е жив и здрав. Браво! Така. От Трубен и Хризантема от Германия. 10 лева за оркестъра есенна страна. За родителите на младоженците. Есенна страна е попари, ахлели моите младини, ахледе, леле малко рете,
дойде с времето си. Стига, после ще направим само много знам. 150 лева за младоженците и 20 лева за Горчу. Браво! Така, продължаваме нататък. Младежи и готвеците идват. Идвам! Идвам, да. 100 лева от семейството на Тошко и Ваня, от Гоша и Галя Георгиеви, от Девня 100 лева. Да са живи и здрави. Продължаваме. Как е живе? Аз съм тук пари да знам. Чакай. 10 лева от брата на Тошко Иван, Тигъра, Гуджо. За Горчу, не на оркестъра обаче, на младоженците. Горчу! Десет за един кючек. 10 лева за един кючек. Малко. За 10 лева. Браво! И 80 лева още за малко семейство. Браво! Да са живи и здрави. Така. Идвам. Не съм представяйте и при всеки ще мина. Чакай само, че отървах тук. Рачо и Галя 100 лева. Да са живи и здрави. Кой? Кавала да стане да играе чутно. Няма усъквам. Така, идваме нататък. Двамата бежанаци от село Въглен, Илко и Веско, даряват с 200 лева младото семейство. Браво е! Айде един чек за двамата. За кой са ти пари? За Горчу ли да правя? Чакай сега, едно малко момиченце ми дава 5 лева за Чичи Тошко и Ката Ваня. Как се казваш ти? Ката? Браво бе! Ката да дава 5 лева! Нищо остава. Браво бе! Кмета на село Въглен! Дарява 100 лева малко семейство. Да са живи и здрави пожелания на малко семейство. Все така да се опитваме да правиш деца. Минимум деца. Картошки на булката 50 лева. Да живе и здрава. От Петър Фоен 100 лева. Да са живи и здрави. Така. Има ли? Младежи имам! Здравейте, младежи! Какво правите? Кора, брат! От кога чакаме? Аз съм тук пари да взимам. Тръгвайте! Колко пари искаш, бе? Чакай си, бе. Той. Младежи 140 лева. От младежи 140 лева. Дядова! Няма такива работи! Чай да изяга. Един първо, един хубав, едно Горчу първо да ги видя като хората, че се чужда. И най-вече да са живи и здрави. Горчу! Чеци на барабана! На барабани? Да, на барабани. Още 10 лева там за барабани. Още 10 лева на барабани. Не съм малко. Давай!
Сега искам да поканим сестрата на Ваня и Димо, баджанака на Тошко, за един кичек, че... Баджанака на Тошко да излезе на данс от Лева Дъгана. Да 40 лева дам за един кичек. Сега за кой ги искате скоро? Да играят? Да играят, плащам си Да играят, да. Кичете да продължава. Абе, избягай тук! Няма тук! Айде, стига, бе! Айде, пипала ръки! Да се върнат, къде се върнат? Аз не съм видял кичека. Дима, моля те върни се! Дима, моля те върни се! Връщай се тук, аз не съм видял нищо, бе, тук се време. Тук е видял още. Баджанака трябва да върниш как си е! Ай на връщане! Ай на връщане! Ай на връщане! Давай, че няма време. А да видим кума да им кой ще направи на 20 на един кичек и няма то кума. На танцинга! На дансинга, аз не ги виждам. Ама на гадука, на гадука. Нямаме време, кажи! Няма време, да се няма. Два лева да стават на дансинга, 2 лева и те да се направят от бърза кичека и горчило, после едно горчило и на един крак гифта. Аз ще запомня всичко. Нямам проблем, аз нищо не виждам, човек. А ти си тук как ще да виждаш там? Какво? Ако искате да виждате, всички ще стояме там. Искате. Добре, дай да направим. Дай да направим тъй, последно, пари гледам на баджанак, не му харесват пари. 10 евро дам пак да стане. 10 евро баджанак да стане. Не му харесват пари, бе. 2 евро да го видя. 10 евро баджанак. 2 евро ще го видя. Насам, аз нищо не виждам. Насам, аз нищо не виждам. Сега да бъдем си. Чакай, бе, едно горчилка просто да живе и здрави и да продължава така. Да живи и здрави да продължават така. За 5 лева толкова. За 5 лева той иска. За 5 лева толкова горчилка. От протежение на Волгата 150 лева. Да се живи и здрави. Един кичек! Завалю маке един кичек и за Милена!
Айде, готово. Те не играят, но че си искаш да играят. Стига, бе, човек. Галя Мария Тошко. Пожелават на младото семейство да са живи и здрави, да са живи и здрави, да се държат за ръка до дълбоки старини. да се държат за ръка до дълбоки старини, до тренинга. 160 на цялата компания да са живи и здрави. Браво! Виждам, тук се държат и пари. Митко Братушев на Булката От Германия. Германия. Анти Германия 100 лева. Браво, Витак! 100 лева. Браво, Витак! Германия! Браво. Чека Германия! Чека Германия! И чека Германия. Дай! Германски да е. Дай, Витак! Браво, чека. Айде. Айде, браво. Тука. Сърваги! Приятели на семейството Боби и Бупа. 50 лева да са живи и здрави. На булката и бажанака. От сестрата на Булката и Бажанака 200 лева. 200 лева И едно на здраве да каже бажанака. и Бажанака казва едно на здраве на малко. Здраве! Чекай ми та. На Версия нещо не може да... Чакай малко, бе. Да станат бащите и майките на бухта на движенеца да правят гурчу. Ама да ти чекай! Ама само да набаги, брат. Давай, Тошко! Родителите на малко семейство на Даунсинга. Ем да правят гурчу, ем кичак да играят. Чакай, ще има още после. Чакай да се напие. На Даунсинга родителите чакаме. Да се къса, Васко! Той може за 5 лева да горчуви кичек, аз дам 10 те дам за пред горчуви. Ама да се къса! Ама как хората? Младежите, кой е? Малко семейство. Дам за 5 може, аз искам за... Ама кичек не чувам, бе! Мой кират винаги не става! Мой кират не става! Едновременно кичек са. Ама играйте! Чао, да видиш, ще има после. Ай, думбо, мамане! Какви проблеми аз отговарям? Ячана, А поръчи ли? Така, семейство Патронови 100 лева. семейство Патронови 100 лева. Да са писаме живи и до здрави. кичек. Дай ми един кичек салата. 5 лева дал да ти ни, съм дай салата. 5 лева. Ама, не почва салата. Биреко, пути. Си дал катива ме ерля да... Кой да е това след това? Сега свърши, да тук, обещавам ти първият поздрав зелена салата за тебе. Зелена салата, да. Ай. За патрона и неговата... За Патрони салата компания. Не дал катива. Не дам това. 50 лева. Дарявам семейство Мишо Комшията. Мишо Комшията дарява 50 лева. Живе? Мишо Комшията дарява 50 лева. Ама, добре, че се обади да няма пропусне. Нямаш как да го пропускам. Аз минавам при всеки. Туркана? Туркана още един път. Туркана Да стане на Дансинга. да стане на Дансинга. Еднакво.
На дансинга веднага, къде? И Рачи неговия приятел. И Рачи е неговия приятел. Също на дансинга. Също на дансинга. Татко, Янчо. аз чувам пияна шпрача с колече. Янчо на дансинга. Йота 10. Чияне ли с кола? Чияне, да. И Янчо да стане и Рачо. Янчо и Рачо на дансинга, чакай. Няма време. И патрона да стане, патрона. И патрона на дансинга. Ама хубав Още 10 лева. Още 10 лева. Чакаме ги на дансинга, няма никой. Хубав Трябва да го крума. И то много, и то много. Ама Искам туркана с Рачо Горчу. Пристига още 10 лева. Туркана и Рачо да правят горчу. Горчу. Туркана и Рачо горчу. Чакаме. Комшията на моето семейство Рахан дарява 60 лева. Да е жив и здрав. Рей са жията. Ай. Манко. Панага. Рей са жията. Панага, чуваш ти, бръгян на минсо. Рей са жията, после ще дава при мен лично. Комшията от южната страна. Дългия. Дългия. От отпред. Дългия от отпред. Дава 100 лева. 100 лева дарява. И 3 лева. И 3 лева. Бат Валио да направи за сватото на горчу. Не, по бузата. Сега, Валио с сватото горчиво по бузата По обаче. бузата обаче искам. С Да. набора. Той има и набор. Двамата сватя. Двамата сватови. Сватови, не са сватя. Сватовите двамата да гледат на дансинга горчиво. Не горчу, бузата. По бузата. Горчиво по бузата. Набора ми. Мага бани кути. Ето моето мке. Да. 103 лева да. 103 лева. От Дългия, от южната страна, комшията. Браво! От отпред. Браво! Така. Сега вече наистина приключихме. Ако някой има пропуснат. Да не е. Дъщеря ми, Пак ли? пак 2 лева, да, пак. Как да не беше? Горчиво. Как е даря? Още 2 лева иска горчиво на младото семейство. Малко семейство. Стават 7 лева от Катя. 7 лева горчиво. Има Само на 4. момичето е на 4 години даря 7 лева. Браво, бе. Част от техния празник и че го правите още по-хубаво въпреки лошото време, обаче не го изплашихме времето, вече има слънчице. Казваме голямо на здраве на всички вас и ви чакаме на дансинга да потанцуваме малко хубави кръщни хора. Очакваме ви тук на дансинга. Здраве!